Така, здравейте, това е нещо като трети епизод на Фобия, но играта ми не се е запаметяла, докато не минат нивото. За жалост, трябва отново да отивам да търся този ключ. Трябва да свърша за около 10 минути. Трябва да съм много бърз. Къде беше обаче онази врата, където се намираш ключа? Май беше тази. Тук беше една по-тъмна врата, само това си спомням. Беше една ето я. Да, тя. Добре, трябва да съм бърз. Така, вече взех ключа. Другите епизоди почват едно и също, но както и да е. Очаквайте клипчетата да са качени в YouTube. Но къде беше заключен? Май тази беше, да, it's locked. Ами за къде ще се използва този ключ? It's starting to get cold. I should look around the house and see if I can work. Добре, ясно ми е, че е заключено, ами този ключ за какво ми е тогава? Добре, сега отново ще трябва да се въртя като шматка из тази къща, докато разбера за какво ми е... Ау, да, загрях май. Трябва да намеря това място, където беше студено, снегът. То май тук беше. Ето тук, да. Мисля, че е така. Не, и тук не е така. Как така? Добре, този ключ тогава къде ще го използвам? Добре, изчерпаха ми се идеите вече. Не знам къде да ходя. Това е странно. И така, дами и господа, това е краят на този епизод на Фобия. Съжалявам, че не успях да намеря къде трябва да се ходи. И